Ко влезе? Не влезе. Стойчо Баков срещу Петър Михайлов. 1-0 е резултата. Това драма. Стойчо Баков трябва да се връща в резултата. Петър Михайлов се подготвя за невероятна игра. Играта полета завладява целия свят. Това е световно първенство. Стойчо Баков овладява топката. Шут. Слабо изпълнение. Малко техника трябва да покажете, момчета. Затова ли ви плащам? Ще ви намалям заплатите. Михайлов застава. Колко деца храниш, моето момче? Слаб удар. Това е безбожно слаба игра. В V-Box веднага отива полуфинал на световното по 2 удара. Не 2 удара, полет. Аз съм стилко на другия полуфинал, играем до 3. Боши. Няма хора, виж, че такова. Чай малко да... Дай да видим. Да, бе. Ни да и псува, ей. Аре, звезда. Дай викам направо до... Да ви бай кентите. Аре, стягай се, няма да го спирам. Ти къде отиваш, бе? Аре, отивай си на вратата. Бомба е телефона. Като се урезвеляваш, се стегнеш. Не е 600, май 400 нещо. Вече е 400. То това е преди. Кой? Да не е в Васето, другата звезда. Добрия, бе. Де щял да наби тук цялото село да навърти. Аз... Как? 49 питка. Стойче. Направо да вадим от отбора, моето момче. Петя, остегнете се малко, бе. Гледай, сега ще ти... Какъв мускул, бе, човеко? Викна доктор Гайда, че иска да ти приложи една процедура да станеш Кристиано Роналдо. Спокойно, ще се научите. Опа, двойка. 2-0, третия чакаме сега. Айде, Баков. Застава за топката. Много слаб мач наблюдаваме за сега на стадион Бакова поляна. Първи корнер, майчи. Първи ли е? Хайде, Баков. Елегантен ти си. BTV репортерите предаваме матча между Стойчо Баков и Петър Михайлов. 0-2 за сега. Бакова поляна са трисе, феновите дивити селяни откачат. Шут. Слабо. Какви са тия изпълнения, моите момчета? Боже. Божичко. Давай. Михайлов. Спасяване на Баков. Пак фалшив удар.
Това е... Нямаше батерия. Еми няма много, аз трябва да ги снимам тия. Затова го пазя. Давай, снимай. Снимам бе. Да стане най-великия клип. Стани най-великият. Те нищо не играят. Махай се. Чай, седни малко там на страна, назади бе. Чай, че не мога да ги снимам. Айде, Баков. Печо, как му викаш? То колко седящи ми стема? То едно седящо място няма, ние сме трима. Дай малко тази пръчка. Ще би ми, ти си по-слаб. Айде. Махай тази пръчка, само стига си я махал пред камерата. Дай ми я. С десния трудно ще го биеш, само с десния. Сега Баков къде нагласи. Его и Михайлов цял ръст. 3. Невероятно.